въплатена сила, мощ чиста, красота, изящни, меки, в миг са устрем бяг и рога, когато сплитат, е по-детски, на игра. Няма страх и страст, а изява на силата им, бликаща в свобода. Виж ги в теб, осанка благородна изправи, пристъпи, меко, леко, с вяра в сила, в радостта му влез, бъди. Добре, рабе добри и верни, влез в радостта на Господа.